си в лятото с Митко on Trip и плажовете на България. Здравейте, приключенци! Аз съм Митко, а вие сте с поредицата Плажовете на България. В нея искам да ви покажа хубавите и запазени кътчета, които си струва да посетите по родното Черноморие. Може да намерите линк към цялата поредица в описанието. 123, чака ни Иракли, веднага щом дъжда престане да вали. Веднага щом се сетя за Иракли, в ума ми се появява мелодията на Меродия и започвам да си запявам тяхната песен. Плажа Иракли се намира в близост до село Емона и е в най-източната част на България. Известен е най-вече с дивата си природа и красивата плажна ивица, а за някои навярно и със завършващия наблизо туристически преход Ком Емине. Иракли се намира на 62 км северно от Бургас и само на 3 км от село Баня. В този ден пътувахме от Варна и след обзор започнахме да се оглеждаме за табелата наляво. Пътят до плажа е доста изровен и трябва да се кара бавно. Продължаваме напред по хубавия асфалт, за да стигнем до паркинга. Този паркинг е на плажа Вая, но ми е жал за колата и предпочитам да спирам там. Днес след дълго се озоваваме на плажната ивица на Вая. Този плаж е охраняем. Има чадъри, душове, изградена дървена пътека и заведение в близост, от което се чува лека и приятна музика. Но не сме дошли тук за него. Продължаваме по пясъка и достигаме до река Вая, която прекосяваме и днес след дълго се озоваваме на нашата цел за днес – Иракли. Пътят от паркинга до тук е около 600 метра и ни отне не е повече от 5 минути. Плажната ивица на Иракли е дълга около 2,6 км. Пясъкът е златист на цвят и е доста приятен на усет. Морската вода пък е изключително чиста. В началото си морето е много плитко и подходящо за малки деца. Имайте предвид, че плажа е изцяло див и няма нито чадъри, нито шезлонги. А и точно това е причината да идват повечето от неговите посетители. По пясъка могат да се забележат голям брой разпънати тенти и палатки, а също така и каравани в гората, която започва непосредствено след пясъка. Това място е рая за диво къмпингуващите и е символ на свободата. Като казах свобода, трябва да знаете, че е възможно да има и нудисти по плажа. Иракли е част от защитена местност и тук се срещат голям брой растения и животни, които са застрашени от изчезване. Тук може да срещнете пясъчна лилия, морски ветрогон, татарски млечник и други растения, а също и множество птици. Красиво, диво и незабравимо. Това са моите 3 думи, символизиращи Иракли. Посетете го и ще се убедите сами. Плажовете на България ви очакват и през това лято. Затова се заредете с добро настроение, изберете дестинация и действайте! Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Помогнете на канала ми, като се абонирате и натиснете камбанката. Приятно плажуване и до нови срещи! All the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Хора, моля ви, напишете ни в коментарите кой има по-атрактивно влизане в морето, Вили или Митко. Благодаря ви и до нови срещи!